момента аз съм срещнала по, да кажем, добрите хора. До момента имам много приятели тук в България, които са българи всъщност. И ми помагат, ми научат как да говоря правилно, когато правя, нали, тъпи грешки. Ми помагат да знам как върват нещата в България. Има много различни неща между нас и вас. Try to brought these things in Afghanistan.